Започна да си разправям Тодорице, то край няма. Да ти дава Господ никому такова нещо. Картините на Димитър Чурбаджийски Чудомир с героите от неговите разкази и анекдоти оживяват само с един клик върху смартфоните. Целта на добавената реалност и проговарянето на изображенията е изкуството да се поднесе по модерен и атрактивен начин. Оживелите нашенци е проект насочен към много повече към младата публика. Картините на Чудомир оживяват с гласове и илюстрации от негови текстове, от разкази. Идеята на екип дизайнери в пресъздаването на картините като звукови файлове се включват актьорите Михаил Балабанов и Диана Христова. Приложението с добавена реалност работи на принципа на таргетните изображения. В системата се вкарани картините, които са подбрани от екипа, и към всяка една от картините е присъединено съответното съдържание, което ще се визуализира като добавена реалност. Това означава, че където и да го има това изображение, дали в книга, дали на билборд, разпечатано, плакат, календар, където и да е, то може да създаде същата добавена реалност при инсталирано приложение. Изложбата с добавена реалност може да бъде разгледана в Литературно-художествения музей Чудомир в Казанлък до февруари, след което ще гостува и в различни градове в България.